Продължаваме с 21-дневното предизвикателство. Вярвай ми, за мен е изключително удоволствие да споделям толкова много изключително важни за мен неща и се надявам и за теб да бъдат важни. И днес в това видео също ще спра върху тема, която е много интересна, важна и потенциална в дългосрочен план, която би ти дала да помислиш отново и отново върху важните неща в живота. И така, направи го сега, ако искаш наистина да имаш добра фигура, по-добро усещане за тялото си и най-важното, нормална кръвна захар, която ще ти гарантира дългосрочно здраве. Вярвай ми, искам да ти обясня малко повече подробности и ще бъде малко по-дълго видеото. Спри да похапваш. Обърква метаболизма ти. Много е важно. Аз разбирам, ти си възрастен. Можеш да правиш каквото искаш. Но похапването между храненията, каквото и да е, допринася за проблемите с метаболизма ти. Наричам ги проблеми, въпреки че много е вероятно да не са. Но във времето могат да станат. Дори ако тази закуска е от здравословна храна, плодове, ядки, зеленчуци, хумус, питки с ориз, без глутен, с глутен, похапването е метаболитно проблематично поради две причини. И така, ако хапваш, защото се чувстваш гладен между храненията, значи това, с което се храниш преди това, не върши работа. Някъде нещо не е наред. Когато почувстваш глад, седни и се нахрани основно. Когато имаш ситост за няколко часа и след това, когато отново почувстваш глад, истински, тогава е време за следващо хранене. Но най-важното, минали са няколко часа. Отговорът на глада с храна, която доставя истинска и пълна ситост, изпраща изключително важен метаболитен сигнал. Това е много трудно за хората, особено за жените, които са били програмирани да избират малки хранения и никога да не се чувстват задоволени от храната. Ако похапваш, защото просто искаш нещо мъничко, имаш нужда от лека закуска и не си наистина гладен, тогава изпращаш объркващ сигнал към тялото си. Сигналът за глад се насочва специално, за да поиска храна, от която тялото ти има нужда. Навлизането в кръвта с ненужни и непоискано гориво реално може да доведе да направи клетките ти устойчиви на хормона инсулин. Химическият пратеник, който определя дали да гори или да съхранява горивото. Горивото се появява, когато клетките не са го поискали. Тялото предполага, че преяждаш по основателна причина. Подготовка за глад или зимен сън и ви прави услуга, като съхранява. А ти искаш да играеш приятелски с инсулина, нали така? За да може без усилие да управляваш теглото си. Тогава яж храна, когато си гладен. И стигни до пълна ситост. Това вероятно ще доведе до поне 3 часа, до поне 3 хранения на ден, което всъщност изглежда просто, когато можеш да си го представиш по този начин, обяснено. Ако имаш интерес и имаш нужда, може по всяко едно време да се присъединиш към моя индивидуална програма и да получиш индивидуална насока и, разбира се, индивидуални лични срещи. Аз съм Стела, холистичен нутриционист и ти благодаря, че изслуша това видео.